бракът е начин да заявиш пред приятелите си, пред близките си, пред света и пред Бог, че си намерил един луд човек на този свят, който да те търпи и когато и ти да търпиш. Защото всички сме луди, имаме нужда от търпение. Ако не вярвате, че сте луди, питайте половинката си дали сте луди. Те ще знаят. С Виктор се познаваме отдавна, разхождали сме се в парка в Овче купел, в есените следобеди. Канил ме много пъти от тях на гости, когато не е имало никой вкъщи. Праща ми стихотворения през ден. Всичко говореше за това, че аз трябваше да съм там до него, в бялата рокля. Да. Сключиш брак, значи официално и законно двама луди да се решат да прекарат живота си заедно. Човешкият живот е странен и безмислен и понякога много скапан, но има и много хубави неща в него, като котки и други неща все пак, като това да се влюбиш в някого и да го опознаеш и да видиш колко е луд и да избереш да останеш с него. Това е най-голямата и най-красива лудост на света. Аз съм мъжа, затова ще съм по-кратък. Обещавам да останем двамата събрани в преходната вечност на споделените моменти, минали и предстоящи, в единственото настояще, в което да намерим смисъл един с друг. Да, съгласен съм. Обещавам, че ще те подкрепям винаги и твоите мечти ще бъдат и мои. Обещавам, че ще остарея с теб. Да. Венчава се Божия раб Виктор за Божията рабиняна в името на Отца и Сина и Святаго Духа.